Аз съм Марти и добре дошли в новото видео на дървото SMP, така че може да се абонирате за канала, да лайкнете видеото и да нека да продължаваме с клипа. Само да си такам камерата. И нека. Това куче е супер подбило. Ама хора, вижте, имам вилица вече. Миналия май няма. Миналия клип май няма вилица, така че... Не, хора, за малко ще стопирам видеото. Хора, върнах се, бях до туалетна. И сега, миналия клип ви развеждах и сървъра. Ама сега да ви... Ама в този клип ще бъде малко по-различен. Няма да бъде по-различен, ама ще ходим във фермата за скелети. Тоест във фермата за... Ето там ферма за XP и ферма за желязо. И ето вижте хора как действа. Вижте хора, аз как спавам скелетите. Влизам от тук и това ще го избутам. И в момента тук седи в респаунер. Я отива там. Е това място и падам и падат тук. Хора, ето. Хора, ето фермата работи. Вие може да се абонирате за канала и да лайкнете видеото. И събираме 50 абоната да отключим стримовете. Хора, това да демонстрирам как работи. Има малко ендърперли, имам още. А хора, чух спалват се. Хора, виж как работи яко. Хора, чакай да ги убия. Не. Тук пак се заревил. Когато свърша видеото, ще го оправя. Ама сега отиваме към края на видеото. След няколко секунди свършваме видеото, само да се кача горе. Хора, това е края на видеото, може да се абонирате за канала и да лайкнете видеото. Чао!